Ниагарския водопад от кораба. Там отсреща идва един. Тук бързо. Ето и тук сме на корабчето. Така. Звъни, значи ще тръгва. Така. Който гледа този клип, ще придобие достатъчно ясна представа за Ниагарския водопад или двата Ниагарски водопада. Хайде сега тук да приближиме този. Така. Ето. И този. Дето е по-близо. И сега се отправяме там. Към онази част, дето е другото корабче. За да видим водопадът отблизо. Ама много е мокро, затова спирам.